И здравейте, аз съм Гоша БГ и сега ще снимам следващия епизод на Майнкрафт. Извинявам се, че много дълго нямаше клип, но нямаше как да има. Сега този път съм трудно между да играя без звук. Просто няма как иначе. И нека започваме. Така. Значи това, което се случи, значи аз вижте постоиш тук къща на дървото. Изцяло много съм се развил извън кадър. Събрах повече от един стак паржоли, така че това е много добре. Да, и сега ще време да спим, ако не се лъжа. Така, да спивам. И слизам долу. Кирки, между другото... О, имам предостатъчно кирки. Обаче, нека си направя една айрон кирка, за да може, ако намеря нещо по-ценно така, да мога да го взема. Така, да хода надолу. И да реша къде ще ходя. Аз тук поексплорнах и тези дупчици. И тук намерих една, мисля, доста голяма пещера. Не помня, защото аз не съм играл от сума ти време. Там долу бях някъде, ако правилно си спомням. Но в тези пещера аз повече няма да копая, поне ще взема да се затрия в нея някъде. Сега нещо, което ще направя напред, да се поотдалечи от къщата. Имаше голяма спална на крави и намерих тези паржоли. Не, че ги намерих, да убих кравите и за паржолите. О, приятелю Прашчо, как си ти? Веднага духна като ме видя. Не, ела тука. Ела тука, пиги. Ела тука. Така. Добро прасенце. Така, аз обаче у себе си нямам кой знае колко месо, само 3 паржоли. Там виждам кокошляци, които ще бъдат заколени. Тук кейф ли има, бе? Вау. Уоу. О, малко прасенци. Ще го лишим от удоволствието да има майка. Ще убия сам голямата свиня, защото малкото няма ми яде храна. Опа, извиняй. Ой, бебук, остана сам. О, убих малкото. Цяло лице. Не исках да го правя. Кошата. Така, начай да е междуто. Така. О, да. Тук ще слиза задължително. Така. Дано да няма монстри. Тук също няма нищо. Излиза си от другата страна отново. Ами, да, да, ясно. Там виждам един кравун. Аз тук открих и предишните, де. Вау, какво е това чудо, бе? Това не беше добре, че случи, ама нищо. Това, че си помисли, това е голти направо. Така, айронче, супер. Запасите ми от айрон далеч не са в голямо количество, така че... Така, това блокче също. В този епизод главно ще събирам материали. Там виждам паяк. Вау, шибан тапанар. Аре, как мацет на копелето? Уха, тул кейф. Тук много внимателно. Вау. Тук има айрон, бе. Трябва да се оглеждам по таваните, защото много често там има материал. Материал, от който аз доста имам нужда. Особено айрон. Сега вземем малко кол да си направя торчове, защото няма много. Тук случаята е едно добро експлорване. Ще взема само мъничко, колкото за торчове, нищо особено, нали? Така, правя всички възможни торчове. Убият ме.
Трябва да не се получават такива работи, защото е много неприятно. Така, чоплиш си там инвентара и изнъж ще напада зомби. Този една ще се върна и сега да го взема, само да експлорам тази част на пещерата до край. Много е важно между да си осветявате. Ако има гола вода, което ако падна съм си до там. Тук няма нищо. Ще се върна първо да взема айрона. Ето го тук и след това ще едам там. Айрон кирката ще помня само ако намеря нещо като злато, като редстоун или дай боже диаманти. Ендерман! И това вече е върха. Вау, дали ще успея го отрепа. О, не видяме. Дяволите. Сега ще му спука. Край, пукнах. Да, аз съм мъртъв. Връщам се бързо. Така се трябва бързо да си взема материалите. И какво реши, че им шанс срещу Ендерман, да фак? С каменен меч. Този диамантен меч толкова трудно се убива, че аз направо нямам думи, пък какво става с каменен. Сега трябва да отида да си взема материала. Айде бе. Ех бе, боже. Айде, по дяволите. Какво става, бе? Много е мраз тази мобилната версия, но край ще спа да играе. О, магарници. Чакай сега с коя пещера паднах. Сега трябва да търся къде съм влезнал. Ето тук май, нали? Да, тук. Като съм го нормално да не е тук, защото ето ми ги нещата. Торчвате само да взема. Всичко си искам. Най-вече пържулите и кирките. Така, тук грабна, къде са торчовете. Тук кирка. Тук също кирка. Тук кирка. О, тук виждам зомби. Що не си взе повече пържоли? Много съм глупав. Вече ми... Абе, пукни, бе. Само много повече... О, бебе зомби по дяволите. Това ще му спука. Без уби кирката. Чайте да си служа шлема. Ендерман, ето го. Там ли живееш ти, бе? Копеле мръсно. Ето го, виждам го. Има си яка охрана това нещастно псе. То вижте колко е трудно да бъде убит един ендерман на аспект на креатив. Пак ме видя. Пак! Фак! Що? О, не, зомби идва. Така поне зомбито се оправихме. Къде е ендерман сега? Къде отиде? Аз не го убих. Няма перо края. Къде изчезна, бе? Между другото, ако стане някакъв проблем, много грамадни, за да не стават повече такива смъртни случаи. Ще направя нещо, което принцип много мраз да правя и ще сложа играта на Peaceful. Само за малко, докато успея да се измъкна. И зато може да влизам в пещери. Какъв
Фашко на зомбита, бе. Демая. Гледам да не дойде някакво тъпо зомби пак, защото аз наистина ще умра. И храна няма много. Имам 4 тук свински пържоли, ама те са сурови. Тук не е материал да си направя печка. Вау, лава. Не виждам нищо ценно. Ползвам да се връщам. Обаче къде не си изчезнал Зендерман, с който си бих? Аз убих ли го? Какво стана? Нямам си никаква идея. Тук тече вода. Значи нататък нема хода. Ще взема айрона. Колко айрон? Вау, 40. Напредното си е това много. Тук има още, ще се върна да го взема след малко. Тук си ще има зомбита вече. И считам за по-благоразум да не продължавам. Така, връщам се. Да. Нека взема кол. Епизодът стана Мале, какво става, бе? Каквата армия тук, бе, брат? Някакъв спаунер го сигурно има натам. Къде се взеха? Там крипър ли видях? А, не. Зомби. Уау, откъде взехмаха толкова много зомбита на един куп, бе? Чай да ям. Си възстановя здравето най-малкото. Уау, си беше много напрегнато. Откъде се вземаха обаче толкова много зомбита? Тук някакъв прилип имам. Обаче има сега един проблем. За да се изкача догоре ще ми трябва кобалстон да направя стълб нагоре, понеже това ми е единственият начин да се кача. И целта трябва да събера кобалстон. Наистина не знам къде се взеха тези... Уоу. Това не беше да се появя, съжалявам. Трябва ще се оправим. Но ще спра клипа, защото в момента просто се налага. Да. Спира се клипа веднага.